Искари ми пак, Анна, хайде. Искари, Анна, хубава, да я чуем. Коя песен искаш? Знаеш ли някоя точна песен, която искаш? Котрато иска да каже. Добре. Машала, машала. Хайде! Хайде, ре! Скер! Хуйната хроня, ре! Хуйната хроня! 10 години да еда, мамо да еда. Взимай камера. Я запомню. Гайдата се уединства с нами. Нами е това хубаво. Го разбираме се хубаво. Наша музиката ли. Първата песна хубава. Бела съм, това хубава е. Какво е отношението на българите мухамедани към турците, проличава от една песен, която местен човек от село Сареле си спомни. Как се казва песента? Мен маналита майчо да ида възпланена, хайдутин да станам, с Турция се бием. Мек бално му е дошло, Севляна го я оставила та тела в песни. Очевидно опитите тези хора да бъдат потурчени не са успели, защото в противен случай едва ли някой ще пее против собствения си народ. Пък и да не забравяме, че фолклорът е доста по-стар от опитите за претопяване на това население. В град Ксанти, в едно от кафенетата, човек на име Мехмет ни изпя песента "Пушка пукна Аркадаш". Deno panam arkadaş, deno panam arkadaş, deno panam tam gozarovajte, deno panam tam gozarovajte. Za bayrakan arkadaş, za bayrakan arkadaş, za bayrakan konče mi var zajte, za bayrakan konče mi var zajte. Откъде знаеш тази песен? Знам я, аз съм голям човек. Кой ти е пял? Обайко. На какъв език пееш сега? Я пеем и турска пеем, и руска пеем. Тая песен каква е? На помаско. На помацко. На помаско. Нема време. В магазин за хранителни стоки се запознахме с Мехмет и неговата сестра Емине, собственици на магазина. Някаква българска така родовска песен. С български думи. Свирите ли с гайда? Свирили са старите. Ами я не знам. Ама сас или гайда? Гайда свири? И с сас свирили и с гайда старите. Ама какво сте свирили на гайда? Я знам, той я Моминко напомня. Мари Маличко. Как? Моминко Мари Маличко. Тук нали си беше майка, няма юначе. Нема майка от сутрин от Ти не възбърчино. Черна черница ли? Жълта жълтва да бъде. Вечерта кметът на Бани, Хасан Назир, и местните хора ни поканиха в една къща, която е доста стара и на пръв поглед не прави впечатление. Това е едно от местните заведения. Имаме по-луксозни кафенета, но ви поканихме тук, защото тази къща е строена от българи, споделиха хората. В тази къща родопската гайда звучеше още по-въздействащо.
време не бяхте чували и гледали на живо Гайда? Много време има да чуем Гайда и много за вечер я радвам, че сте тук при мене на луджите на Термес и си кметът от Златоград. И вие тук, че се чуеме и вечер и Гайдата да пейне и всичките си пейнаме. Много ми е добре на сърцето. Коя от песните, които изпяхме, най-много ви хареса? Амврица добре и Пушка пук на Аркадаш. Песен аз се научих от населението, живеещо в Северна Гърция до граница за Златоград. Те много добре казаха какви са. Песента от тях я научих и я пее от сърце, защото има голямо съдържание. Гроба на човека, за който говорим, се намира на самата граница. Кобилин дол, това е махала към село Лоси, община Златоград. Факт е, че и от двете страни на Синора българите пеят едни и същи песни, а общият фолклор е показателен пример и за общия ни корен. Скоро живеещите от двете страни на границата ще могат да възстановят историческите си връзки. Това ще бъде постигнато с отварянето на пътя Златоград-Термес. Само на 10 км от Златоград, от тата границата, се намира общински център Термес, или както е българското му име Бани. За да стигнем до тук обаче, ние трябваше да изминем около 600 км. Пряк път от Златоград до Бани няма. Не е отворена и границата. До 1919 година, преди да бъде откъснат от България, се е наричал Дърадерските бани, т.е. Златоградските бани, според старото име на Златоград, Дърадере. Тук са останали от римско време минерални извори, прочути със своите лечебни свойства. Казват, че лекуват над 50 вида болести и в миналото тук са идвали хора от цяла Родопа планина, за да търсят изцеление. Днес селището се е превърнало в курортен център с изградена почивна база. В близост до баните е разположена църквата Свети Йоахим и Ана, за която научихме, че е строена от златоградски майстори. Приятно бяхме изненадани от доброто поддържане на православния храм, имайки предвид, че тук сънародниците ни изповядват исляма. Чисто, уютно, с красиви икони. Така изглежда църквата отвътре. Парите от продажба на свещи се съхраняват в отключено чекмедже, но никой не посяга към тях. По-надолу от църквата се намира и джамията, което свидетелства за мирното съжителство на двете религии. Дойдохме тук по покана на кмета на Златоград, Младен Чаушев, и кмета на Термес, Хасан Назир. Сътрудничеството между двете общини продължава вече 4 години. Целта на това сътрудничество е да могат българите от двете страни на границата да се срещат и общуват свободно, да се видят със своите роднини, с които години наред са били разделени.